Здравейте! В следобедните часове ще се развива купеста облачност. Само на отделни места в западните и североизточни райони краткотрайно ще превали. Ще духа слаб в източна България до умерен североизточен вятър. Максималните температури в повечето места ще бъдат между 31 и 36 градуса, за района на столицата около 30. Над Черноморието ще се задържи предимно слънчево с слаб до умерен североизточен вятър. Максималните температури на въздуха ще бъдат между 30 и 32 градуса. Вълнението на морето е 2-3 бала. Температурата на морската вода е около 27 градуса. Над планините ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност. Само на отделни места, предимно в западната половина на страната, ще превали и прегърми. Вятърът ще е слаб до умерен от северо-исток. Максималните температури по върховете ще бъдат между 10 и 20 градуса. Утре до обяд ще е предимно слънчево, но по-късно през деня ще има развитие на купеста облачност, главно над крайните западни райони, пред Балкана, източна Стара планина и Лудогорието, където е възможно на отделни места краткотрайно да превали и прегърми. В сряда и в четвъртък на много места в Западна и Централна България ще паднат краткотрайни в отделни райони интензивни валежи, придружени от грамотевични бури и временни усилвания на вятъра. Възможни са градушки. Над източна България времето ще се задържи предимно слънчево и горещо с максимални температури до 33-34 градуса. В останалата част от страната максималните температури ще бъдат между 26 и 31 градуса. В петък и в източна България вятърът ще се ориентира от северо-запад и на места там също ще превали краткотраен дъжд. В събота въздушната маса ще се задържи на устойчива и на места главно в следобедните часове ще превали и прегърми. Такава е прогнозата ни. Останете с Нова телевизия. Желая ви успешен ден!